come and get it. И какво става тук? И какво става, хора? Аз съм Жорка 19 и нещо ще направя една помощ в Extreme PvP. Да, ето тук Unbreaking Twin Protection 4 Power Protection 3 set, целия Legend 3, тук 11 лева, малко голдънки. И да, тук другия сет Unbreaking Twin Protection 4 целия. Да. Да. И да, както за да скелите това трябва да харесате клипа и да се абонирате за мен. И да, това беше томболата. Чао!